Аз съм подал на автоматично. Той само Не, Еди имаше горе, ама ти спря. Той светло да не трябва да се той там си разбира това не трябва. Това ще се кажа. Да. Абе, ма излизай. Аре бе, излизай. Ще умря от джега на четата, вече излиза. Той ми да аз с него да влезнем. Екстра му е, сега си се къпе. Айде. А другия защо така чака? Епа, Обаче как верно е клекнало. чака го да излезе. Да, ама он май му е началник нещо. Тя ми се скри. Не, това е. Леле, Ако стане тук по-бола има... Ега ти ваната си взема. Ега ти ваната си направи. Няма да остави на Томичок никога да се изкъпе. Те мъжки и женски ли са? Това сигурно е женската. Това е мъжката. Това е по-голема. Ама гледай, маме, как си чекаха. А леле, майка. Ай, сега гмуркай се. Хоп! А леле, бос. Те гледам. Ще скачаш ли, бе, Мечо? Дали не намокри. Не мога да ти... Аре, влиза, бе. Нищо не иска. Айде, маса. Отказа се.